Здравейте! Днес се намираме в град Приморско. Ще ви представя един тристаен апартамент в малка семейна кооперация. Жилището разполага с хубава слънчева дневна, около 30 квадрата и вътрешен кухненски бокс. 2 абсолютно оборудвани спални, 3 санитарни помещения и 2 прекрасни панорамни тераси. Само на крачка от плажа с тази внушителна морска панорама, която ще присъства във вашето ежедневие. Утрото ще започва с шума на вълните и ще приключва с невероятния залез. Апартаментът е 125 квадрата, функционално разпределен, изцяло реновиран, с допълнителна бонус тераса към сградата. Намира се на 5-ти, не последен етаж. За повече информация и огледи може да ме потърсите на посочения телефон.